пее, кой ще казва, не знам. Кой? Аз няма какво да пея. Е, някаква песня тук вчера, тук ти гадах. Това трябва да пее, да правим. Ами съобщение. Поздрави от Габрово, няма ли да им пратите от Варненци? Добре. Три, четири. Здравейте и за неделни, ние ще ви пратим поздрави от Габрово, въпреки че сме от Варна. Чакай сега, чакай да видим това. Изпратете го. То вече потегли. Някой друг иска ли някакво съобщение да оставя? Ти искаш ли? Какво безплатно е? Те има два.